Здравейте, твичери! Днес ще ловим с магнит, който има силата да дигне 800 кг. Цяла скара. Мятаме го в гьола тук и да видим какво ще излезе. Риболова съвсем скоро ще приключи тук, след като почнем да мятаме камери и магнит. Си венче ли? Я да видим какво ти удари. Сега ще го чуя. Ще го чуя по-опката и ще му кажа. Мятаме GoPro-то във водата. Фана ли нещо? Това преди съм изнал по това. Хай, първия каст. Е, иска го спусна главата ми се спусна. Интересното е, че ние мятаме магнити в единия край, а те на 5 метра от нас ловят пастър. Избяга ли? Не пуснах я. А, какво беше си вен? Не. Американка, ама каква? Старото, първото пускане, второто. Второто. Колега, вие от 5-то ли ловите? Момичето фана, момче. Так, ударах от пастъра, правиш по-чековоци, ба. Първия лов на ухане с големия магнит. Да, видиме, това не го приближава до камери. Това как се казва, Black Magnet. Какво е това, брат? Абе, това стотинките ги фаща, братле. Брутално. Това мисля, че са 200. Първия лов, 200. Ей, тук на бялата маса, поне ще е барут. А сега ще се бере тама за таксата. Да, да, 200, ама тия са отлежали, брат. Оп, още една, бе. Кажи, бе, какво фана, бе? Пак някаква стотинка, бе. Ухая 100 магнит от 100 кила направил, Black Magnet-а кърти, чай да видя и аз какво ще фана. Его е, трофеен улов, първия голям бакук от чедър. Я ти, какво фана? Това е, а от чегъртай си ги, то това не е вадене, брат. Това е твоето, я е разджуркай. Не знам, доста се е просъдява. Не, това не е ли 5 стинки? Или? Не мога ти кажа. Това не се вижда какво е. Май е пак две. Да, виждаш ли? Е, тук две. Ма аз ти казвам, целен, че фалям, да ще се бъде за таксата. Още една монета. Так? Да, бе. Има една стотинка тоя път. Оп, гей. Кажи, бе. Двойно лов. Две ли, бе? Две наведнъж. Брат, ти какво правиш това магнито? Силно е 5 и 1. Аз виж какво хванах. Това е 5. Виж какво хванах. Част от тройка. Тя толкова се е раз... Виж ли? Направо се е разложила. А ти? 5 и 2. Нямаш мятане без стотинка. Няма право, бе. Много стотинки в този гьол. За сега само дребни. Аз хванах някаква телчица. Тежък минус. Я пълне, бе. Нещо голямо ли хвана? Не мога да ти кажа, може и да не на тежа зловещ. И тежи, аз така както гледам тежи. Сад дърпаш ли го? Да, бе, бавно. Куха не хвана нещо голямо, е стои на този стол магнит, ако се откачи, не знам с какво ще го извади. Браво, бе. Глед. Това с нашите предишните нямаше как да го изкара. Какво е това? Зловещата тръба, бе. Зловеща тръба, да. Карай го там на маса. Я дай да метна това да го видя как. Бра. Чакай само да видя клиентите. Какво успяхте да хванете? Еми, аз един си вен, тя две постърви. Браво, е, тя те би. Да, би, бе, брат. Би те, направо те би. Браво, нали? Супер, победите. Е, супер. Какво викаш бавно? Тука всяко мятане ще е гол. Его, сами се опъна, братле. Обаче хубавото е, че да, върви настрани. Града, откачило се. Пак има нещо. Е, верно, не има празна стол магнита. Всяко мятане е стотинка. Е, стотинка и бонус пирон. Пак е нещо. Няма, бе хванал нещо голямо, обаче вървеше настрани. Може би е тръба кръгло и заради това се откача. Продължаваме. Е, това е нещо голямо, май. Или заседна някъде, или влача нещо. Чакай, от тук ще го изкарам. Е, тук точно до шахтата нещо, бата хванах. Супер голям. Натежало е зловещо. Вада го. Ако това не е честен стол магнит. Някаква табела. Не знам какво пише. Кази. Заковах я тук. Е, оттам извадих. Какво пише? Внимание. Какво пише, брат? Внимание. Обекта се охранява, може би. Да, обекта се охранява. Е, ти много гивалей така е много табел за гива. Як, брат, този магнит няма празно, брат. Как ще го разлепи, бе? Що не става ли? Я пробвай. Я дай, сложа долу. Не, бе, е така, бе, брат. Брат, това няма. Да, искам да ви как ще разтреш. Верно, не, бе. Добър улов. Ако не е друго, поне ще изчистим гьол. Да. Аз ударих кукичка. Кука, някаква орловка. И то още не е изгнила, брат. Някаква читава. Силно мустат или онър. Ето я кукичката. Доста читава. Е, тук някъде има нещо голямо, между другото го фанах и май се откачи, не знам. Оп, фанал съм, бе. Браво, бе. Кога си е фърлил гачния ключ тук, бе, брат? Я да видим, има ли още нещо. От средата? Да, някъде е там от средата. Гледайте, хора, аз му се хвала с кукичка, но човек хвана имам ключ. Какво имаш ти? И кукичка. Те, то може си го ползваме, бе, братле. Да, не разкачи. Човек за разкачването. Гледайте само как лепне. И няма разкачване просто. Тук
бръкнах нещо, брат. Да, ама тук ще ми трябва помощ. Значи някъде, държа го. Май го изтървах. Не, май го влача още. Влача го. По-скоро е нещо кръго, силно като тръба, братле, защото ми се откача. Чай сега ще видим дали ще го изтегла, ама откачи се. Какво хвана ти? Аз хванах някаква много странна с корда, братле. Аз хванах пак някаква орловка. Шаранджийска. Хайде да видя, че аз тук съм заложил и друг капан. Пикок, баса, измия главите, трябва да ядат. Ей, то само една рибка имаше и тя избяга. Толкова малка беше. Ча да фърлиме тук. Като има слънце, е пълно с риби, хора. Аванс ли, бе? Се едно ти удари аванса. Арматура, бе. Е, това ли си хвана? Не, може би да, ама на мен ми се откачи. При тебе няма откачане. Е, бати буцата. Това с тоя е 800 кила, магнит няма нищо, какво да му се опре. Фото закачи е all in. Смятайте колко много неща сме изпуснали. Ще се отидем и в Южния парк да хванеме останалата част от автомата, така че не забравяйте да се абонирате и да ударите камбаната. Ако не сте гледали видеото с където хванахме затвор от автомат, може да го направите малко по-назад. Я да видя, че тя сериозни работи има по тази арматура. Батко, то магнит е убийство. Трябва да идем пак в Южния парк, гледай какво става. Път по-сериозен, защото иначе помниш как хващахме там с тебе някакви тежки работи. Да, хващахме някакви огромни топалки, да, ама нищо не вадех. А то, примерно, ако автомата и се заталачил в тинята, автомата примерно. Не мога да го извадим, брат, с тинята, да. А с тоя ще извлачиме танк. Тук знаеш какво трябва да направим. Както е магнита, го връзваш от друга страна с твоето въже и заставаш ти накрая с други, само тегло го към мене, прави една крачка, да се теглиш го към тебе и ще преслушваме телегио за половин час. Ето аз отпускам, той влачи след това на обратното. Той сега вижда какво има. Чай сега тегло, аз ти отпускам сам. Да, само погажам. О, ая, консерва. Първия улов, консерва. Така няма да имаме празно, брат. Пускай сега, видим аз какво ще фана. Смени малко траекторията, ела насам. А, така, пускай се. Стига. Стига, въпросът е да фанеме ръба. Е, сега ги пребихме, Ники. Не мога да отръчеш, че плана е супер добър. В никакъв случай не съм го изкопирал от Тони от Magnet Fishing, гадете, от Холанди. Ама офертата наш какво е още? Че ако е много тежко, аз мога долу до тебе го изтегля с двете въжета. Едновременно. Оп, хванахме и човек така не има празни. Брат, фанах още нещо. Натежа дабъл. Е, на оная табела ще си сложиме нашите. Некой се ив с диамант. Не знам какво е, ама и натежава. Тук няма празно. Его е. Чай да не бързам, въпреки че с това магнит съм. Он е моя, едвам това, брат. Его е. А, не. Нищо не съм фанал. Ми, някаква корда, брат. Ле. Кукичка. Шаранджийска, не е тройка. Много интересно, тройка. Добре, някакви листа. Добре, нищо не съм фанал. Е, тук ще го пусна плът. А, не се, сега почвам обикаля какво става. Еми, правим по една проводка на тук, една там, местим една крачка, правим пак така. Ма една тъжа нещо, я. Не знам, Саши. Фанал съм нещо, някакво звънче. Слагам го в консервата. Чакай, имам още, бе. Не бързай, монета, кукичка и още три монети отзаде. Три монети ли? Три монети, кукичка. Смяте. И консерви, още една кука. Ей, така, това е някаква дълга. Е, сега вече преминаваме през целия гьол и ще го преминаме целия. Готово. И аз тъпно ще видя дали съм фанал нещо тук. Няма ги. Е, вече фанах нещо, дето. Не, откачи се. Фанах тук нещо, дето се запъна. Откачи се, ама от толкова влачене се нещо трябва да излезна. Сега ще видим какво има. Е, най-накрая и аз да хвана нещо ценно, бе, брат. Клещи и 10 лева сигурно на стотинки, брато. Клещи, пирон, една, две, три, безброй стотинки. А, от другата страна нищо, от тая смърт. Лошото е, че това твоя не пуска. Да, някаква хамалска кука намерих аз. Ще те пусна малко от по-различно, е от тука. Чакай, фанах нещо голямо. Не, откачи се, може и да се е запънал. Ти ли дърпаш, бе? Добре, значи имам улов. Имам улов и то добър, брат. Не много, ама че гърта като някакво. Виеш ли балончетата? Виеш как върви? Еми метално е, виж как върви. Е, тука се заби сега обаче. Откачи се, брат. Върни назад. Връщай. Закачи ли го? Слушай сега, давай двамата го дигаме. Аз от тука, ти от там, за да не се влачи. Нема никой. Ху, дай ще го издърпам и каквото стане. Неква тръба е. Е, тука е ръба и то заради това пада. Кажи честно, стой да видя неква тръбичка. Ей, това е най... А, не, има и кукичка. Викаме бати кривия улов. Пишете в коментарите, искате ли да направим дърпане с въже, да видим кой ще падне в гьола, аз или Оханес. Се преборя с 2 метров човек. Той 40 ли си, бе? Той 35. То 35 кила, нямам шанс. Падам в гьола, лятото ще го направим, ама не и сега, че водата е 4 градус. Онзи ден се гмурка Вукадинов, видеото може да видите малко по-назад. Аз тук имам две куки, някаква пружинка,
Общо взето нищо интерес. Опъваш ли ти или не? Не опъваш, нали? Глей, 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 какво става? Нещо огромно е, брат. Ама дано не го изтърва тука на ръба. Его, на ръба се изпуска. Хоп, риба. Не бе, братле, там го изтървах. Не, града. Давай да се връщаме. А, я, чакай да падне долу и да го изтъркаляме през целия ръб. Стойка за въдица. Ама според мене сме били фанали и нещо. Батко, гледай какво става. Да, някаква стойка за въдица, братле, брутална. И е, гад и гадната тиня, некъде сме набарали метален повод и безброй кукички. Браво, ама там и това нема. Нещо 50 левче, само дребаци. Да, минеме плътно до тук. Е, тука, фърле. Скивай, бе. Некво воблерче, брато. Аз не съм видял. Хванали сме воблер, брат. Е, уж било забранено ми неква даже имитация на Голди с метален полт. Спининга бил забранен, но намерих най-странната система, която съм виждал за воблери. Оливетка, монофил, след оливетката метален повод, т.е. първо е металния повод, после имаме троен вирбел, оливетка и най-накрая воблери и монофил. Че изпробваме тази система. Системата е Халифакс, инжира си, иде козата ги нема. Нема ми е интересно това как се лепи, разбираш. Камък, буквално е камък и се лепи. От другата страна има консерва, която прилича на смеещо се човече. Но е, тука е странно, имам и стотинк и яко магнетит. Е, това е голямо, бе. Охане закачи нещо голямо, което дигна мехури от дъното. Ето го, вижте го влачи, продължава да го влачи към него. И е доста, доста огромно, щом влачи такива мехури, значи е сериозно. Още ли го държиш? Е, сега излиза, чакай, чакай. Явно го е спуснал по пътя, ама извади някаква пинцета, бе. Че я покажа. Ти ще го усетиш сега, ако го хванеш, няма как да не го усетиш, едва му го извлачих. То някакъв пред мен е между другото. Той знае какво да сложи. Къде какво барне? Си венче ли не? Та от новите. Хванаме и една риба. А, тя още държи, бе. О, тая от старите. Марто, скивай ги тия, какви са бурата, брат. Тая е дърта бабица. Криси, я дай кепа. Браво! Дръж я, браво. Супер риба, тая от старите, ама тая е по-хубава, другите нещо са избелели. Хора, това е финала, ето какво намерих. Безброй стотинки, от 1 до 5, за съжаление нямаше дори нито една 20-ка, тука не виждам. Някои въобще са потрити. Ценното е табелата, която не знам на колко години е. Две стойки и малко инструменти, този дори може да се ползва и е в добро състояние. Части от чедъри, кенчета и най-ценната находка е това воблерче, което е със странен монтаж. Ако искате да отидем до Южен парк и да потърсим автомата, от който намерихме само една част с новия мега магнит, напишете долу в коментарите и споделете това видео. Ай! Здравейте, твичери! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур, може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!